С бонбонените си цветове, този детски часовник е нещо повече от средство детето да знае кое време е. Това е устройство за реална връзка между родителя и малкото дете, докато е на градина или в училище. Умният GPS-GSM часовник Майки позволява на родителите да си комуникират с децата си и да следят местоположението им. Всъщност, по-голямата част от ценните възможности на Майки са именно в мобилното приложение Mikey Watch. С натискането на бутонче едно или две от страни на часовника, детето може да се обади на родителите си. Възможно е родителят да инициира връзка с детето си, като нареди на Майки да започне разговор. Чрез задържане на бутона за включване, детето може и да запише и изпрати гласово съобщение до родителите. То пристига в гласова пощенска кутия. Родителят може да изпрати на детето си кратко текстово съобщение. Малкият дисплей на Майки предполага то да е с 2-3 думи. Сензор за топлина регистрира кога часовникът е поставен на ръката. Ако Майки бъде свален, приложението на родителя съобщава за това. Локализирането е основна функция на Майки. Той дава информация за местоположението на детето постоянно, чрез GPS сигнали с прецизност до 10 метра. Родителят може да зададе зони на сигурност и да получава нотификации, ако детето напусне дадена територия. Възможно е да се определи и допустима скорост. Ако детето се движи необичайно бързо, той ще получи сигнал. Може да се дефинира и време, когато дадена зона е валидна. Чрез Майки детето може да се обажда по телефона, но само до определени номера. Те се задават предварително от родителя чрез приложението Майки. Никой друг не може да се обажда на детето, нито то може да звъни на другиго. 5 са телефонните номера, на които може да бъде разрешено да се обаждат на Майки. Функцията за паник сигнал позволява на детето с натискане на един бутон да сигнализира за тревожна ситуация. Майки веднага изпраща координатите до 3 номера на близки. Тези номера се задават предварително в списъка на семейните номера. Лек, с тегло от 40 грама, заедно с SIM-картата, Майки има каишка, чиято дължина варира от 13 до 18,5 см. 3 аларми се грижат за навременното будене и важни напомнения. Режимът на пестене на батерия ограничава функциите на Майки до най-базовите. Веднъж включен, Майки не може да бъде изключен от бутона за изключване. Това може да стане само с команда от приложението на телефона на родителя. Майки е удароустойчив и понася всякакви сътресения. Чрез Майки родителят може да изпраща на детето си символични подаръци във вид на сърчица за колекциониране. Ако Майки изчезне из къщата, той може да бъде повикан чрез смартфон приложението на родителя. Приятна 20-секундна мелодия ще издаде къде се спотаил шарения часовник. Смартфон приложението на Майки съдържа списък с нотификации за всичко, което се случва с умния часовник. Чрез меню с настройки, родителят определя какви точно нотификации да получава. Можете да се здобиете с Майки във всеки магазин на MTEL с подходящ абонаментен план за вашето дете. Ти водиш.